Ти знаеш ли, че Беар Грилс, който всички познаваме от опасните му експедиции по National Geographic, също ходи на Боуен терапия. Както споделя и самия той, Боуен ми помогна да запазя здраво тялото си, въпреки постоянното натоварване от всички експедиции. Това е жизненно важна подкрепа за справянето с цял набор от болки и проблеми. По неговите собствени думи, с всяка процедура усещах, че бензинът се връща обратно в резервоара ми и целият стрес изчезва. Неговият Боуен терапевт Сара Йърсли споделя, че с процедурите, които са правили, не само са помогнали за моментните му болки, но също така са засилили имунната му система. Както можем да си представим, той не е типичният пациент, но както тя казва, повечето от неговите проблеми не се различават от тези на хора с нормален начин на живот. Беар научил за Боуен терапията от съпругата си. Тя сама се свързала с Боуен терапевтът Сара, след като разбрала за положителния ефект при лечение на хронични болки по цялото тяло. От тогава Сара лекува при нужда не само двойката, но и двете им дечица – Джеси и Мармадюк. А ако и ти искаш да си здрав и силен като Беар Грилс и да се справяш с всички проблеми, може да запазиш своя час в Здравен център Холистик.